Здравейте, приятели! Казвам се Таня Йорданова и съм основател на фондация Заедно можем, група за взаимна помощ. Говорим за пожари, говорим за пепел, но най-вече говорим за хора, за деца, за майки, за бащи, които до вчера са имали дом, спомени и живот, а днес нямат нищо, абсолютно нищо. Стоят пред руини, на прах, без дори една чиния, без дреха, без спомен, само с болка и отчаяние. И знам, че мнозина ще кажат: а държавата къде е? Защо търсите лайкове? Знам. И ние питаме същото. Но докато чакаме отговори, докато се сочим с пръсти, тези хора страдат. Те нямат време. Ние не търсим лайкове. Ние търсим помощ, човешка подкрепа, която единствено може да им даде шанс да оцелеят и да започнат от начало. Защото ние сме едно общество, една общност. И не можем да бъдем безучастни, докато наши братя и сестри са в ада. Вашето дарение не е просто число. То е храна. То е идеал. То е капка надежда в океана от отчаяние. Призовавам ви, не оставайте безразлични. Действайте. Нашите банкови детайли ще напиша под видеото и ще напиша също така в първия коментар. Благодаря ви, че гледахте. Моля ви, споделяйте, коментирайте. Нека да достигне до повече хора. Благодаря.